Здравейте! Днес ще правим бърз тарт с праскови. И да започваме. Нарязваме прасковите на половини. Изрязваме бутер тестото по тигана. Малко тук не ни достига, затова ще си го пооформим. Тук ще си допълним малко. Слагаме прасковите. Слагаме маслото. Слагаме и меда. Затваряме с капак и оставаме за половин час. Набъчваме тестото. Слагаме тестото отгоре. И слагаме да печем. Сега слагаме чинията отгоре. Гореща малко гореща. Масло капа цялата маса. Сериазваме. Les disques s'usent, mais ce jazz reste comme un secret gardé. Je ferme les yeux, je te vois. Има вкусно е лято. Dans la fumée du Най-вкусното лято, което съм яла.